Ще играем ли сега или няма? Аз може ли аз да играя? Да. Добре. Той си го. Аз ще играя дърво. Може да скатеш. Кораж, посмотрите, назад играй се, Жасмин. Може да започнем. Аз не мога да се пропусна. Божидара. Аз съм Нина. Аз съм Майя. Аз съм Севдарин. Що каза с мен? Това е Севдалин. Това е Валери. Това е как Милана. Това е Тома. Не може да викаш Тома. Не може. Тома. Името просто е рядко среща. Да. И сега на какво ще играем?